Aqua Bionica Corporation. С помощта на самата природа ние създадохме възможност за усвояване на живителните сили от съкровищницата на живота – водата. Нашата мисия е да дадем на хората уникалната сила на бионичната вода, като осигурим възможност да я използват за подобряване на тяхното здраве, самочувствие и благополучие за един пълноценен и щастлив живот. Финансови инвеститори и партньори на проекта са европейски частни инвестиционни фондове и фирмата Austrian Technology в лицето на доктор Барбара Капел. Госпожа Барбара Капел притежава дългогодишен опит в финансирането и управлението на големи международни търговски и социални проекти. В продължение на много години тя е работила в парламента на Австрия и е координирала работата на икономическия екип. Освен това, госпожа Барбара Капел има успешна политическа кариера и през юни 2009 година се балотира за Европейския парламент. Друг важен партньор по проекта е фондът за преки инвестиции БАСТ АД и лично доктор Щефан Запотоцки. Господин Запотоцки е широко известен в деловите кръгове на Австрия и Европа. През периода от 2000 до 2006 година той ръководи работата на фондовата борса на Австрия. Доктор Запотоцки е добре запознат с проблемите в сферата на мрежовия маркетинг, главният консултант по финансирането на нашия проект. Фирма Deloitte Австрия направи одит на бизнес плана и препоръча проекта на инвеститорите. Главният бизнес консултант по проекта, фирма Екоплюс, осигури намирането на надежден стратегически партньор в Австрия за производството на нашите продукти. Главният юридически консултант на проекта, компания Interrevision, разработи юридическа структура на фирмите от холдинга в Австрия и Европа. Meridian MMI, като главен консултант по подбора на ръководители от висш ранг, осигури достъп до най-добрите професионалисти от областта на маркетинга на много нива. Като юрист-консулт на проекта, LG Legal направи оценка на бизнес модела и на компенсационния план от гледна точка на съответствието им с европейското законодателство. Е поставено началото на научно-практическите изследвания на бионичната вода. В началото на 90-те започва разработване на оздравителни системи на основата на бионичната вода в съответствие с основните първопричини на повечето терапевтични заболявания, практическо прилагане на оздравителните програми и изследване на получаваните резултати. С цел уникалните оздравителни възможности на бионичната вода да се направят достояние на широк кръг от хора, от 2005 година бяха предприети активни търсения на възможности да се премине от произвеждането на бионичната вода в лабораторни условия към промишлено производство. Към началото на 2007 година решението бе намерено и бе даден старт на проекта Aqua Bionica. Започна финансирането на проекта. През 2009 година вече е основана международната корпорация Aqua Bionica Corporation. По-настоящем е в ход активен процес за създаване на мрежа от независими дистрибутори. През октомври тази година на пазарите в страните от Европейския съюз и ОНД ще бъдат пуснати продуктови линии на компанията, а през ноември независимите дистрибутори на Aqua Bionica ще получат своите първи чекове, чиято стойност ще е в зависимост от резултатите на работата им през октомври. През ноември-декември 2009 година, а също така през януари-февруари 2010 година ще бъде организирана цяла серия от събития, предшестващи откриването на компанията във Виена, в Будапеща, в България, в Букурещ, в Варшава, в Киев, в Москва и Алма-Ата. На тези събития ще бъде обявена новината за грандиозния празник – тържественото откриване на компанията екип на началото на март 2010. В екипа на компанията влизат вече споменатата Барбара Капел, която е съучредител на компанията и вице-президент; Алекс Донец, главен изпълнителен директор на корпорацията, изпълнителен вице-президент. Алекс има успешен опит като главен мениджър на най-голямата компания за информация по управление на човешки ресурси, в която е работил повече от 13 години. Той е един от първите създали и развили бизнеса на тази компания на пазарите на ОНД, както и на Западна и Източна Европа. Освен това, Алекс е осигурил успешния пробив на компанията на пазарите на Азия, като по този начин е помогнал тя да заеме лидерското място в този отрасъл. По-настоящем Алекс живее в Съединените американски щати, в Майами. Ойген Меркел,
изпълнителен вице-президент. От 2001 година до началото на 2009 той се занимава с стратегическо консултиране и подбор на ръководители от висш ранг за водещи европейски компании, банки и инвестиционни фондове. Ойген е работил в европейските филиали на такива световно известни компании като McKinsey & Company, Egon Zehnder International. Той има опит в ръководството на проекти в сферата на финансовите услуги, преките инвестиции, здравеопазването, промишления и потребителски сектор. Ойген има също така собствен, успешен опит в мрежовия маркетинг. Той има магистърска степен по бизнес администрация от Виенския университет по икономика, Австрия, както и дипломи по корпоративни финанси и предприемачество от Лондонската бизнес школа в Великобритания. Серж Ярков, изпълнителен вице-президент. В неговата бизнес биография има 7-годишен опит от успешна работа като главен изпълнителен директор в най-голямата компания за информация по управление на човешки ресурси в Източна и Западна Европа. На върха на неговата кариера тази компания излиза на предни позиции в Европа и извършва успешно пласиране на акции